Здравейте, приятели, армейци! Имаме повод за радост. Всичко върви добре. Последния матч. Ми се иска да обърнем внимание на хубав матч. Хубав матч. Но даваме ли си сметка, че за първи път обръщаме този сезон, а и миналия, не си спомням аз, да сме обръщали матч от 0-1 и то с здрав противник. Много хора казват, че Ботев Пловдив в момента са слаби. Няма такова нещо. Ботев Пловдив е втория най-добър гост в първенството. Другия плюс е треньора, който за мен е един от топ 5 треньорите за последните 7-8 до 10 години в България. Много добър треньор, знаещ, ревлив, но все пак можеш треньор. И той имаше около 10 дена да се подготви специално за този матч срещу нас. Така че хич да не омалважаваме победата на ЦСКА, която дойде по много труден начин. Но най-важното в този матч, да, не почнахме добре. Първите 10-15 минути леко се лутахме и не бехме добре концентрирани. Но след 15-та минута горе-долу ние водехме положението, топката, играта, диктувахме темпото и имахме положение. Още първото по време имахме едно положение на Питас, едно на Годой, 2-3 стрела на ето от далечно разстояние. И второто по време ги надиграхме тотално. Второто по време в момента, в който влезна Петко Панайотов, оттам до края просто Ботев нямаше какво да направят. Въобще. Така че тая победа е много ценна. И много се радвам, че добра бройка зрители имаше по стадиона. Може и още по-добре, защото оставащите мачове са много трудни, приятели. Така че трябва да има подкрепа на макс. Колкото се може повече, толкова по-добре. Защото ще имат много трудни моменти играчите. Виждат едно недоглеждане, едно невнимание, 0-1, затварят се. Техното вратарче там от числото, къде дойде на Ботев, той почна още 10-та минута да бави играта. Така че срещу нас ще си играе по този начин. Вкарат ли гол, се затварят на контратака и става матча много солен. Така че колкото се може повече на мачовете. На оставащите мачове трябва да сме ние номер едно. Колкото се може повече публика. За да усещат пълна подкрепа. Да им се качва адреналина. Да дават повече от 100% от себе си. Защото все още имаме лакатушения в отбора от хикс играчи. Мен не ме е страх да ги назова по имена. Като Скаршем, примерно. Той е футболист, аз не мога да разберем. Аз отначало много го харесвах. Като дойде. Той тичаше, бореше се, искаше топката, отнемаше много топки. Но след това некъде паднава в дупка и не може да излезе от тази дупка. Янев се опитва да го пуска да играе, но се вижда, че когато той играе, не играе Петко,
Просто се мъчиме. Мъчиме се, губи топки, не покрива зоната, която трябва да покрива, не помага на Мартино. На Мартино в случая с Ботев Пловдив, защото играеш отляво. Мартино не е точно тоя бек крило, дето искаме да имаме. И трябва да му се помага, защото при включвания в атака, след това при губене на топката, бързо връщане, трябва да се покриват зони. Скарчен просто не играе, и го виждам на моменти, че се крие се в мача, не търси топката, не я иска, постоянно подава назад, така че Илиян Илиев също включва се, момчето не е лош играч, Илиян Илиев ми харесва, но трябва много повече. Трябва много повече, защото не мога да чакаме ние едно по време да направи 2 пробива и 2 центрирания. Не. Радостното е, че Джеймс Ето почва да намира формата и от мач на мач играе по-силно. Това е много радостно. За Жордал няма какво кажа. Жордал си Жордал. За мен Жордал е най-добрият футболист от началото на сезона за ЦСКА. И също се радвам за Годой, че се отпуши с 2 гола от игра. Да му дойде още малко самочувствието. Годой много голове ще вкара за нас. Много голове. Така че положението ни е много положително, много обещаващо. Много обещаващо. С тази подготовка, дето идва, с новите попълнения, които трябва да дадат, ЦСКА на пролет ще изглежда по много различен начин. Така че пак повтарям се за етен път. Публика трябва, колкото се може повече хора, вземете си децата, приятелките, приятели, дори сами събота 4 часа е мача, хубаво време, почивен ден, отидете, насладете се на мача, да ги подкрепяме, защото как почна мача с Ботев Пловдив, аз по едно време бая се притесних, защото виждах, че и късмета малко ни заверява. И топките не влизат, имахме положения. Втори по време също имахме много положения. Дуспата изпуснахме. Та като казах Дуспата, този съдия, аз какво реве Димитър Димитров Херо, че бил знаел кой е във вара. Кой е във вара, бе? Майка ти е във вара. Херо, един матч, може ли един матч да изгубиш и да не се оплакваш с съдиите? С времето, с вятъра и с какво ли не. Къде виде подкрепа за ЦСКА ти? Къде? Че първо по време 2 пъти топката излиза по тъча отвънка съдята, остава играта да се играе при нападение на Ботев Пловдив. След това второ Дуспа 80 минута не дава удар в ръката. С това ли помогна съдята на ЦСКА? С това, че не ни даде Дуспа и пусна 2 атаки, топката излезна от полето. Да не говорим за фаловете. Какви груби фалове правите. И първото и второто по време. И ви даде половината картони, ви спести. Половината картони. Може да завършите с 9 човека. Айде малко да си гледаме отборите и да не се оправдаваме постоянно с съдиите. Достатъчно добър треньор си, за да се оправдаваш с съдиите, с времето, с
вятъри с не знам си какво. Само съди сте виновни на тебе и на Левски. Все съдите си ви устата. Мисля един път като мъж и кажи, даже съдята не ни помогна, загубихме мача, не сме готови, продължаваме да работим и това е точка. Какво? Няма нищо опасно, няма никой, който дреже главата. Ревло. Няма значение, армейци, нека да се реват те и други, че почват да реват. И други скоро време почват да реват, а с крокодилски сълзи ще реват. Защото тези 13 точки дет ги имат, Левски горе-долу са 5 мача. 5 мача. Един ако сбъркат, другия съдята, ако ги отреже, дет постоянно ги реже съдята, и така, и да не стане така, че април-май месец да им треперат гащите на сините приятелки от Подуене. Ние си гледаме нашия отбор, подкрепяме си го, сигурно хубаво трябва да си го подкрепяме, за да може да биеме всичките мачове от пролета вече да почнем да показваме тотално надмощие над отборите. Така. Стадиона. Две думи за стадиона да кажа. Невероятно става всичко. Аз гледам и още не мога да повярвам, че стадиона върви по този начин, с това темпо. Армейци, стадиона за май месец ще е готов, най-вероятно. Така че трябва да се радваме и да дишаме по-спокойно, защото на този красив модерен стадион, тук гледам сега последната седмица почнаха някакви допълнителни седалки да турят, дали че им дигне капацитета на зрители, не знам. Дано помислят нещо да направят, да турат и в А сектор също може да се тури още един ред седалки, ми се струва. Има хора, които да мислят за това нещо, но защо не да го направят, да подигнат малко капацитета, да го направят 19-520 хиляди, ако могат да го направят тези двете места, празните деца на сектора от двете страни, и там може да се турат седалки да се направят. Но стадиона става едно бижу. Така че това е. Дързаеме, подкрепяме си отбора и тази година ще е много интересна. Много интересна. Ми се струва. Само ако може Ицо Янев да говори с момчетата да решават мачовете малко по-раничко, така, до към 60-та минута, за да може по-спокойно да си гледаме матчи и да се радваме, защото с Ботев Пловдив положението беше на 8 и половина. Там накрая ни покри късмета, че Брахими направи перфектно центриране и Годой вкара. Иначе мач отиваше хикс и много вероятно да се почнеше пак с оплюването на играчи, треньори и да забатачиме отново. Да, ама не стана. Вкарахме го, бихме 2-1 Ботев Пловдив. Вече сме на 5 точки от втория. На 5 точки от втория от числото. Така че аз съм доволен
Надявам се вие да сте доволни. И да видим как ще протече матча във Варна с Спартак Варна. Надявам се този матч и ми се струва този матч, че може, ако се напърне, може да го вземе с 3-4 на 0, да ги оплашим още малко лидерите, да не има толкова спокойно и широко покрай врата. Толкова за мен от днес. Пожелавам ви хубава седмица и един приятен матч с Спартак Варна, на който му се насладиме и да му се нарадваме с цялото сърце и да няма такива драми като матч с Ботев Пловдив да чакаме последната минута. Бъдете живи, здрави, приятели! До нови срещи!